Разговаряме с Ваня Заферович. Ваня, как минава подготовката? Здравейте, да. Добре минава, всичко е наредно. И здрави сме, няма контузии, като най-важното. И направихме тези най-тичане, като трябваше да ги направим. И вчера играхме първият матч и мисля, че всичко минава както трябва. Коментирай с няколко дума вчерашния матч, как го видяте? Да, това е първо контролно, но играхме също много силен съперник. Невчи и Баку са един много добър отбор. Аз гледах даже с Динамо Загреб, когато играеха за Шампионска лига квалификации, много добре се представиха там. Вчера сигурно подходиха малко по-отпуснато, но все пак са шампиони на Азербайджан и мисля, че трябва да сме доволни от това, което направихме и как играхме. През първото и през второто. Създадахме доста положения. Да, да, така е, точно това. Имам предвид. Мисля, че играхме много по-добре, отколкото мачовете на миналия полусезон. Повече искахме топка, имаме повече самочувствие и надявам се така да продължавам. Очакването ти за втория полусезон? Да, очакването са... Аз вече го казах, важно е да се спасим, да осигурим си достатъчен брой точки, да сме сигурни за... че ще останем в А група, но мисля, че това няма да е проблем за нас. С този отбор и с тези футболисти, които имаме в момента, мисля, че няма да имаме проблем за оценяване. А по-нататък да покажем по-добри игри заради фенове, защото те очакват и повече от нас и да се даваме повече положение и по-красив футбол. Лично ти здравословно, с крака някакви проблеми, чувстваш ли или всичко ли, че е минало? Всичко е наред, да, няма никакви проблеми и това е добре. Един въпрос от лично естество. Да. Съвсем скоро ще ставаш баща. Да. Какво е чувството? Ми чакаме всеки момент сега. Приятелката ми е влезла вече в 9-я месец и всеки момент може да роди. Да, няма сега тези дни, но може би когато съм на лагера във Варна и през това време и много е хубаво. Нали? Избрахте ли вече име? Не, още не сме решили. Нищо. Ще говорим сега като се върнем, но мисля, че ще е последния момент. Благодаря вам.